Здравейте! Отново сте с My Channel. Продължаваме с домашния пластелин. Ето, вижте как се е получило. Прилича на тесто, но е много по-твърдо. Така, сега сложете на уредът, който ще приготвяте. Сложете поръсете с брашно и вземете малка част. Или го сипете всичкото направо. Ето, както виждате, доста се е сгъстило. Добавя брашното и лимон-тузото. Поръсете още с брашно, докато спре да лепне. И го размесете. Ето така. Сега ще добавим другото. Оставете си малко, за после да добавите. Ето така, ще добавим другото, което е останало в тенжерата. След това си оставете малко в тенжерката, ето така, от страните да има. Ще добавим още малко брашно. Месете го. Вие си преценете как ще е станало. Трябва да е малко по-меко от пластелин. И добавяйте брашно, докато спре да лепне. Направо. Ето, тук ще... Ето нашия пластелин се получава. Прибавете още брашно. И продължете така, както се меси пита. Нашият пластелин почти е готов. Почти сме готови. Ако не искате да е бял, както казах в другото клипче, прибавете 2 степчета,
за да се получи по-хубав цвят. Първо ги размешете с водата, която ще прибавите. Ето, нашият пластелин е готов. Съвсем малко по-мек от истински пластелин, но е много по-твърд от тестото истинското. И това беше от нас за днес. Довиждане!